Фондацията е учредена с цел да се сбъдне мечтата на Александър, а именно създаване на водно-рехабилитационен център за деца с увреждания. Неговият баща и съмишленици продължават делото му да помагат на тези деца. Средства се събират, първоначално започнахме с приятели, после чрез училища, детски градини. Добри хора, които винаги подпомагат за нашата кауза. И всеки отдаден на тази кауза не търси нищо. Към мисията се очаква да се включи и община Русе, като предостави парцел за изграждането на рехабилитационния център. Средства са необходими, като редица училища също се включват в общата благотворителна кауза. Още преди 5 години инициирахме тази благородна кампания. От тогава не сме спирали, няма и да спрем никога. В двора на училището беше връчена и специална награда от фондацията за насърчаване на изявено дете в спорта. Отличие на бе Никол Дудева, която от 2 години тренира спортна стрелба. Идеята е чрез добрия пример да поощрим и да наградим едно талантливо русенско дете, а то чрез този пример да дава стимул на своите съученици и да продължат успешната кауза, каквато беше Сашко за нас. Заслугите в спорта и на други деца бяха отбелязани като част от празник на кварталите, който се проведе съвместно с награждаването от фондацията. Празникът бе в двора на основно училище Никола Обретенов, като той беше и първият от поредица събития за приобщаване на кварталите към общото културно пространство.